В отговор на въпрос на търсеща майка с какво се занимават смехоранчетата в кулинарната работилничка, изпращаме следния отговор. Видео на едно от забавленията. Темата е ясна на всички. Забавно и вкусно. С огромен ентусиазъм децата приготвиха вкусна и здравословна мини тортичка. В кулинарния процес участват доста операции, свързани с развитие на фината моторика. Рязане, чупене, бъркане, набождане. Кулинарните забавления са част от програмата за създаване на социални навици и развитие на фината моторика по приятен и незабравим начин. Накрая, децата правят дегустация на готовия продукт, разбира се. Практиката показва, че описаната дейност предразполага попиващия ум на детето към концентрация, чувство за ред и любов към работата. Опитайте и вие. Убедени сме, че ще ви хареса.